Камала Харис призова Израел да защити цивилните в Газа. Айфон на Apple отпада от челната петица в Китай. Сривът на акциите спря днес. Вие сте с Bloomberg Terminal. Ето ги подробностите. Вице-президента на САЩ Камала Харис потвърди своя непоколебим ангажимент към Израел след срещата си с нощи с израелския премьер Бенямин Нетаняху. Тя обаче изрази сериозната си тревога за мащабите на човешкото страдание в ивицата Газа и призова израелското ръководство да направи повече за защитата на мирното население в ивицата Газа. Харис обърна внимание на смъртта на твърде много невинни цивилни и катастрофалното хуманитарно положение в палестинския анклав. Тя призова американските граждани да имат предвид сложността на конфликта и историята на този регион. Тероризмът и насилието трябва да бъдат осъдени, добави вице-президента на САЩ. Тя припомни, че благодарение на президента на САЩ Джо Байден на масата е споразумение за прекратяване на огъня и освобождаването на заложниците. В преговорите се наблюдава обнадеждаващо движение за постигане на споразумение по тази сделка, каза Харис, и добави, че е време тази сделка да бъде сключена. Произведените в Европа китайски електрически автомобили представляват нова заплаха за производителите на автомобили в региона. След като Европейският съюз повиши митата върху китайските електромобили до 48%, новото поколение китайски производители на екологични автомобили се обединяват с местната индустрия, за да може техните автомобили да се считат за родни. Без тези мерки, китайските електромобили могат да станат с хиляди евро по-скъпи за потребителите или да станат нерентабилни. В Барселона скоро ще се появи Omoda E5, произведен от китайската компания Chery Automobile, която си партнира с испанската Ebro Motors. В Полша градските автомобили на китайския производител Limp Motor слизат от поточна линия, собственост на производителя на Jeep и Fiat Stellantis. Междувременно BYD обяви плановете си за собствена фабрика в Унгария, а друга е на хоризонта в Турция. Навлизането на китайските производители на електрически превозни средства е риск за европейските автомобилни гиганти, които нямат друг избор, освен да сключват партньорства и да освобождават място за новите си съперници, тъй като са изправени пред затварянето на някои от собствените си предприятия, за да се приспособят към забавящия се ръст на продажбите в световен мащаб. Милиарди евро от механизма за възстановяване и устойчивост, които още не са усвоени от страните в Европейския съюз, ще бъдат пренасочени към новата чиста индустриална сделка. Това съобщи в предаването Бизнес Старт Цветелина Пенкова, евродепутат, зам.-председател на Комисията по промишленост, изследвания и енергетика в Европейския парламент. В края на миналата календарна година предложението беше наистина тези средства да се прехвърлят в един суверенен фонд, който да се насочи отново към реиндустриализацията на Европейския съюз. Това обаче не се случи. Виждайки, че нещата не отиват в положителна посока, това, което аз успях да постигна през март месец тази календарна година, е едно от последните законодателства, по които активно работех, регламента за реиндустриализация на Европейския съюз. Изрично вкарахме текст в този регламент, че всички неизползвани средства трябва да се използват за развитие на производство и на индустрия в рамките на Европейския съюз. Тъй като Европейската комисия не съумя да създаде този отделен и специфичен фонд за тези цели. По предварителен анализ, включили сме го в друго законодателство. Да, по предварителен анализ, колко така ще успеете да прехвърлите? Колко средства? Неизползване от механизма за възстановяване на устойчивост биха отишли в този нов фонд. Както казах, към 30 юни тази година бяха около 35% усвоените средства. Сроковете са 2026 за завършване на проектите, което означава, че не очакваме да минат над 50%, т.е. останалите средства би трябвало да могат да бъдат пренасочени. Т.е. говорим за над 350 милиарда евро само от този механизъм. Apple загуби позиции на китайския пазар на смартфони през юнското тримесечие, след като местни компании като Huawei Technologies излязоха напред.
Доставките на iPhone там се понижиха с 3,1% през периода, в сравнение с 11% ръст на годишна база сред конкурентите, задвижвани с Android, според данни на IDC. Това изтласка Apple от челната петица на производителите на мобилни телефони в страната за първи път от 4 години насам. iPhone, който заема централно място в империята за потребителска електроника на Apple, трудно поддържа обичайната си популярност в Китай през тази година, като търговците на дребно и самата Apple прибягват до големи отстъпки. Проблемната икономика на страната допринесе за забавяне на продажбите, докато местният шампион Huawei доведе до възраждане на алтернативите на Android. Фирмата за пазарни проучвания Canalys отчете 3,9% спад на доставките на iPhone в Китай през периода. Преди няколко месеца данните на правителството в Пекин показаха ръст на Apple от над 40% през април и май. Но според IDC доставките са намалели миналия месец поради опасения за рентабилността на местните и партньори. Воденият от технологиите срив на акциите спря днес, докато търговците очакваха ключови данни за инфлацията в САЩ, които биха могли да покажат дали опасенията за по-рязко от очакваното икономическо забавене са оправдани. Европейският бенчмарк Stoxx 600 се търгуваше без съществени изменения, като се насочи към втория си пореден седмичен спад. Контрактите за американските акции се повишиха, докато държавните ценни книжа бяха стабилни след спада на доходността в четвъртък. Японската йена беше по-силна спрямо долара. Започналият миналата седмица отлив от технологичните гиганти се превърна в по-широко обхватно отстъпление от риска, фокусирано върху слабите корпоративни резултати и възможността забавянето на икономиката на САЩ да изисква агресивно преминаване към намаляване на лихвените проценти. В европейските корпоративни отчети, приходите на Mercedes-Benz спаднаха с 19% през второто тримесечие, тъй като продажбите на леките електрически автомобили рязко намаляха, а търсенето в Китай отслабна. Петролът поскъпна за трета сесия, като се търгуваше в тесен диапазон, тъй като търговците оценяваха по-ниските запаси в САЩ и слабото търсене в Китай. Олимпиадата в Париж официално ще започне с уникално шоу по река Сена днес. За първи път в историята на летните игри Олимпиадата няма да се проведе на стадион. Вместо това националните делегации ще плават по Сена през центъра на Париж и покрай забележителности като катедралата Нотр-Дам и Лувъра. Парадът на спортистите ще започне в 20 часа и 30 минути на моста Аустерлиц и ще завърши 6-километровия си маршрут на Трокадеро, точно до Айфеловата кула, където са останалите елементи от протокола и финалното шоу, включително запалване на олимпийския жертвеник. Все още не е известно кой ще запали олимпийски огън, но според медиите тази чест ще бъде оказана на френската лекоатлетка и трикратна олимпийска шампионка Мари Жозе Перек или на футболната звезда Зинедин Зидан. Това беше по-важното до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.